Здравейте всички от YouTube, аз съм Хакерче или Хакера и днес играем Майнкрафт. Това е третия епизод от оцеляването в джунгъла. И така. Ще вземем материалите, които ни трябват, защото ще почваме къщата. Така. Ей, забрах опател, няма нищо. Така. Да го голямо ще направим, защото да видим. Така. Толкова се добре. Така. Извинете, че нямало 2-3 на епизод на Майнкрафт, защото нещо Майнкрафт не ми се играеше, но ми беше тъпа. Не знам за какво, но и дървата май няма да ми стигнат. Яко. Или па за покрив няма да стигнат, това е ясно. Да им толкова още един ред. Да, нямам да стигнем, това е ясно. Видя се. Ето. Ще отидем да сечем. Тук има джунгъл дърво. Така. До сега бях на рожден ден. Празнувахме, пихме, веселихме се и така нататък. И сега ще пиша домашна и ще уча. Тук няма какво да уча, ама ще пиша домашни, защото та госпожа по-български много двойки пиши, ако нямаш домашна, тъй че ще напиша за домашната. То са две задачи там. Много лесно. Но все пак ще ги направя, защото не искам двойки да получа. И ако знаете, аз съм 8 клас. Ако мислите кой клас съм. 8 съм. Така че, без въпроси. Ако може. И ми пишете в коментарите на каква игра да снимам. Мерси за 10 subscriber чайте, сега ще видя. 10 или повече. Хайде бе. Да, 10 subscriber, мерси за тях. Все пак снимам от няколко дена, 10 subscriber не са много зле. Ако спечеля някакъв ключ за игра, ще направя giveaway. Има много хейтери, които ме хейтват. Само ще им кажа едно. Вие сте пълните жалки лапита, които нямате живот и само стоите на шибания компютър и само знаете да хейтвате. Много са зле тия лапита. Само хейтват, защото не знаят какво е думата труд. Явно. Няма са много зле тия. Не знаят какво е думата труд. Браво на тях. Все пак, затова са труда за тия клипови. Искам да имам нещо. Не да хейтвам и аз. Ако правите, аз до сега не съм хейтал никой. В никакъв случай. Много рядко ако съм хейтнал някакъв, ако не ми харесал клипа или ако се легави нещо ново. А по тия по-известните Venom, Immortal, Знаковци, Маковци, от тях никой не съм хейтвал, никога и нямам да хейтна. Защото аз не съм такъв човек като тия лапите. О, мъга, тук забравих, че има мамка ти.
Аз никой няма да хейтвам така като тях. Защото не съм жалък. Те са много жалки. Не знаят какво думата труд. Явно. Ще бъдете лапите долни. Или са някакви лапите или някакви, дето нямат живот, си на 18-20 години или па на 16 там някъде. И цял ден са на шибания комп. И затова моля спрете да хейтвате, защото няма смисъл в това нещо. И да хейтваш, да не хейтваш. Ми правиш на гледане, ако не знаеш. И така ми се трупат и ставам по-известен, ако не знаете. Тъй, че по-добре не хейтвайте. Защото ми давате нещо. А пак дислайка не е нищо за мен. О мага. Така. Още ли дърва ми трябва, бе? О мага. Така че спрете шибане лапита. Защото знам, че хейтвате всеки, не само мен. Спрете, защото не е хубаво. Много са дразнат тия хейтъри малки, които само хейтват. Тъпи са, жалки са, кой ли не. Просто за тях нямам думи. Така е. Освен да хейтват, друго не знаят тя лапита. Някакви първи, втори клас. Мага ще врат. Та пъя. Малко фейл. Така. Бум. Така. И сега бива къщата не е толкова зле. Пак за първа къща бива. Така. Сега отивам си. О, може да си направя стъкла. И следващите епизоди ще направим една мина. Защото сме някакви извънземни тук. Така. Обирам всичко. Всъщност ще оставя един торч. Ето тук така мога да светка. Вратите. Бе, то тук ще ме мината. Само че ще направя нещо, което не е негови. Ей, тия тук ще ги махна, че много... О, мак. Ай, готово. Така да влизам по-бързо. И затова ги мразят тия малки лапенца, които само хейтват. Така че, моля спрете. Ако сте жалки, хейтвайте още. На мене ми пука въобще. За вас. Нито за вашето мнение, нито за нищо. Охо, точно съм го измислил, сега ще видите. Не, сега ще ви покажа. Ще да сложа две печки, защото повече ми трябват. Ще видите, добре съм го измислил. Само две къбълстона ми трябва, мага. Добре. Така, сега тук печката готово. Ето демек стана симетрично и хубаво. Супер.
Така, сега тук да сложим глупостите. Легото, къде ще го сложим? Може да му направим малко специално място. Но не сега, просто е така ще си го турним тук. И това е. Ето. Мисля това да е епизода. То няма какво да правя друго. Следващия епизод ще направим. Мината ви казах. И къщата подобрения някакви тук. Може би. И мисля това да е епизода. Лека вечер и чао!